Благодаря ви много. От нашия малък сплотен екип искаме да те приветстваме наистина с добре дошла, както е изписано тук. Да ти пожелаем на първо място винаги здраве слагаме, да се чувстваш прекрасно сред нас, спокойна, уверена, щастлива на работното си място, нека да ти носи удовлетворение и радост. Да идваш, аз винаги го повтарям, с желание и с радост сутрин на работа, да бъдеш смела, да не се упорита и да знаеш, че винаги можеш да разчиташ на нас, че ще те подкрепим в всяко едно направление и естество да усвоиш тази професия. Заповядай. Я ви много ви благодаря. И ако успех ти пожелаваме. Благодаря. Много топло посрещане.